Здравейте хора от YouTube, аз съм The Powerboy и днес ще снимаме на Euro Truck Simulator 2 мултиплеер. Това ще ми е първият клип и искам само да ви съобщя, че започвам да качвам геймплей клипове. Искам да ви кажа, че ако искате по ваше желание, в коментарите долу ми казвате какви да игри да играя, освен Euro Truck, Life for Speed, Minecraft и още... И да, просто ми предложете игри. Това ми е първият клип, както казах. Изнявай! Малко не ме бива. Да си извиня човек, обаче не на български. Добре, той какво прави? Извиних му се. Добре, тези хора не бъркат ли? Правят ли се, че не бъркат? И не правят грешки? Та хора... не задължавам никой да се абонира за мен и както някой може би ще напише в коментарите да се абонирате за него и той ще се абонира за вас. Това за мен е адски тъпо. Първоначално сега ще взема този малък курс, за да мога да ви обясна за моят канал, за мен, за компютърът ми. Ще почвам да правя поредици. Частите на компютърът ми ще са в описанието. Ще почвам да си апгрейдвам компютъра, защото не е един от най-хубавите, но не е един от най-лошите. За сега толкова. След около... не знам. Не знам точно колко време да е, но ще си го подобря компютъра, няма да оставя така нещата. Както казах в началото на клипа, ако има някакви игри, просто ми кажете, ще снимам на тях. Някой ако иска, ще му дам Skype или профилът ми във Facebook. Ще правя стримове също. Хората, които искат да са с мен, може да ми пишат по Facebook и там да се разберем кога ще има стрим, кога могат да участват с мен в стрима и кога мога да снимам клипове с тях. Както казах за компютърът ми в описанието. Ще снимам с приятели на мултиплеер, Euro Truck Simulator 2 мултиплеер. Някой ако я има, да пише, може да играем мултиплеер. За сега имам само Euro Truck мултиплеер. Не съм някой велик геймър. Ще ви напиша и какви са ми слушалките. За клавиатурата няма смисъл, тя е съвсем обикновена, както и мишката. За двата монитора ще ви напиша също в описанието какви са. Може да се чуват някакви шумове, това е защото съм с волан Logitech Driving Force GT. Не съм много далече от него, защото иначе не може да карам толкова хубаво. Не съм от един от професионалните шофьори, но по-добре с волан, отколкото с мишка или клавиатура. За сега няма да имам интро, ще си потърся, защото за сега никое интро не ме кефи толкова много, нали? Но ще гледам да си направя по-бързо, защото така директно да започва клипа не е много хубаво. Ще гледам да не се излагам толкова. Ще снимам на Minecraft и на Euro Truck повече. Но на Minecraft малко по-малко, защото така да се каже, повече ме влечат камионите. Пак казвам, не задължавам никой да се абонира с мен, а и просто да ми пишете
и може да снимаме в някой клип с вас. Ще снимам, не съм някой много наперен, такива дето изобщо не искат да... Ти им казваш дай си скайпа, той ти вика не може. Аз не съм от тези, давам ви веднага скайпа, всичко. Каквото искате и ще гледам да отговарям на всеки един въпрос. Естествено, ако имате такива. Гледайте да не ми предлагате някои игри като GTA 5. Да, знам, хубава игра е. Просто компютърът ми не е за тази игра. Единственото... Добре, не единственото е. Сега ще ви кажа неговите спецификации. Значи, дъното не го знам, само знам, че е на гигабайт. Видеокартата ми е Nvidia GeForce GTS 450 с два вентилатора, много добро охлаждане има и с два релтана, които пак охлаждат. RAM памет 3 гигабайта, да знам, всеки ще кажете леле как 3 гигабайта, ами 3 гигабайта, съжалявам. По-натам ще си го подобра. Процесора ми е Intel Core 2 Quad Q6600, 240 ГГц, 4 ядрен, 8 мегабайта кеш памет. Не е не е лош процесора, но за сега толкова, по-натам ще мислим за iPad. Сега искам само първият клип да е този, защото повече ми се играе Евротрък. И искам да ви кажа за мен какво точно ме вълнува и какво не и на кои игри ще снимам. Ако искате, може да ми предложите някои игри, които нали са за моя компютър, т.е. да мога да ги играя с моя компютър и на моя компютър. Вау, лава. Защо? Добре, има някакъв състоял се мъса. Хора, ако играете Евротрък, гледайте мъсата, ако е високо, значи висок интернета. Най-високото мъс е 600, моето е 65. Което не е зле. Изобщо даже. Према, защо така лава? Хора, вижте, буквално зацепи. Уау. Стига, бе. Гледай. Какво става? Не знам, но имаше малък лак. Не знам защо. И така, хора, продължаваме клипа. Клиповете няма да са ми много дълги. Ще са около 15-20 минути. Повечето клипове, както казах, ще сме на Евротрък. Мултиплеер, може и синглплеер. Ще снимам с мои приятели. С моя приятел Hellboy. Ще си направим общ профил, нали, да снимаме в YouTube. Може и в VBOX, но предпочитам YouTube. Защото ми се струва, че там ще бъде по-добре. Ще направя unboxing не, защото изхвърлих кутията на моите слушалки. Ще им направя ревю.
Но това ще бъде по-натам, защото в момента още съм, както се вика, новак. И няма да мога да снимам. Ще гледам да снимам често. Почти всеки ден. Ако няма да мога да снимам повече време, ще ви съобщя. Ще направя влог. Истинското ми име е Митко, фамилията ми е Велинов. Живея в софийското село Лозен, на 13 км от София. Да, някои ще кажат селяк, простак, може ме обидят, но това мен не ме интересува. Аз не съм нито селяк, нито простак. И мисля, че съм едно нормално дете на 12 години. И момче, айде не дете, на 12 години, което просто иска да се забавлява, да забавлява другите хора. Ако ви харесват моите клипове, харесайте ги вие, оставете по един коментар. Ако има нещо, което не ви харесва в мен, просто оставете коментар и ми кажете: това не ми харесва в теб, това не ми харесва. И очаквайте в следващите клипове да се променя с това, което не ви харесва. Ако просто аз самия не ви харесвам и моите клипове, просто няма смисъл да си правите труда да гледате моите видеоклипове. А на тези, които им харесвам на моите клипове, просто харесайте клиповете, ако искате се, и абонирайте. По-натам ще си купя и някаква камера, за да може да ме виждате. Снимам с OBS, може да лагва, това не е от моя компютър, от програмата е, може така да се вижда, но някакви хора, може да е от OBS, мен не ми лагва, може просто така да се вижда, не знам. Играя на ултра графика, почти всичко е на макс. Ми е на макс. Ще оставя... Не. Добре. Ще закарим тази доставка и ще спра първият клип. Yo man, Bibi. Снимам с програмата OBS, Open Broadcaster Software. Не искам да снимам с другите програми, т.е. с Fraps, Bandicam. Bandicam е само до 10 минути, но то е за при вече критичен случай, но аз няма да го използвам. Има някои хора, които наистина обичат приложението, които по-скоро, които снимат с Fraps, но аз лично не го харесвам, защото ако направя примерно 5 минути един клип
той ще излезе на 2 гигабайта и повече. А както в момента за сега 15 минути е клипът, ако трябваше да снимам с Fraps, ще да излезе към 30 гигабайта и затова не искам да снимам с Fraps. Затова снимам с OBS. Някои могат да кажат, нали, хора, махни този волан, защо е така скърца. Но аз няма да го махна, категорично го казвам. По-добре да не ми се провалят клиповете, като се удрил, а да са ми нормални, като на всеки един нормален човек. Добре съм се справил. И така, хора, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментирайте и до следващия път. Чао!